Много сме за риба. Пак на същото място. Вчера имаше и хубави удари. Пак дойдохме да видим днескашния ден. Почнахме да правим и такъми, дюшеци. И ще видим след малко какво ще има ли кълване сутринта. Почнем да правим стойката. Да видим. Там са и красавците. Що едната фърлихме. Сега ще подготвим малко за хранка. И да видим. Буквално 10 минути след като фърлям, вече има леки удари. Да видим. Късмета с нас ли ще е? Буквално 10 минути. 10 минути. Красавците ми. И ще ви покажа какви шаркота съм изкарал. Малко дръпа. Айде, Шарко, дърпай, моето момче. Виж ли? Преде, вижте. Играй. Айде, моето момче. Дръпни го, моето момче. Вижте какво прави. Айде. Играй. Играй в момента, пуска, играй, дърпа, пуска, ето пак. Пак нещо. Дърпа. Бего е! А yavrum! Yeni mi kaçayım bilirse takip edin. Herkes kendi. Ne? Та патка пак отива там. Пореден за деня, пореден. Царевицата е отворена. Ay çıkarın şuradan öbür baksa bir şeyler olur. Какво да направя? Çıkar değil, öyle oluyor çıkar ama. Sikeyim ördekleri lütfen. Daha iyi. Bak ağzına bak. Kopardık ama. Аз трябва майката е сега. Бе, нахални са, виж ги. Гледай го, бе, братче. Кона. Ay. İmam Hatibi. Абе, това са нахални, бе. Bak, момента.
Аз взех царевицата, ама какво направя? Ще взимат пакета, бе. Се... към... Че удари бе, просто. Фанахме го. О, това е голямо. Това е много голямо. Той има 13 кг някъде. 14. Мале, писнами от тея. Айго, не минава от там, сега белата ли се търсиш? Красавец. Красавец. Ягош. Я го претегли. Той аз съм ти направил снимки с него. Той е готова снимките. Ама такова да го претеглиш. Снимките са готови, ама за такова да го претеглиш. Аз още преди малко. 13-14 кг мисля, че. Моята виж колко огромна рама не тиги. Я. Ама, гледаш. Колко? 11 кг и 14. Моята ни беше 9 кг. Ако може се го дигне по... Дай да го върнем. Красавеца. Ягош. Показах ви един от ударите. Шаран 11 кг. Последвайте, се абонирайте канала, камбанката горе, да не забравим, за да видите още и все още такива клипове. Така ще виждате все още